Специализирана телевизионна информация. Специализирано предаване за хора с увреден слух. Хората с дълбока степен на сляпо-глухота се нуждаят от професионалната помощ на интерпретатори-придружители, които чрез алтернативни методи за комуникация осъществяват и осигуряват достъпа им до информация, контактите им с заобикалящия свят, тяхната мобилност. В България до момента няма подготвени професионално интерпретатори-придружители. Техните функции се изпълняват от близки родственици на сляпо-глухите хора. Практиката в напредналите европейски страни като Унгария, Финландия, Швеция и Норвегия показва, че най-добра услуга могат да предложат само професионално подготвените асистенти, което е ангажимент на държавата. Тя финансира издръжката им чрез утвърдена система за заплащане. През 2012 година Националната асоциация на сляпо-глухите в България спечели проект на тема анализ и прилагане на модели за обучение на интерпретатори-придружители за работа с сляпо-глухите хора за повишаване на социалната им интеграция. Проектът е по оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. За да се запознаем по-добре с водещия опит от всички европейски страни, по проекта планувахме провеждането на една общоевропейска конференция, в която поканихме както организации на сляпо-глухи, така и организации, които предоставят услуги за по-добър живот на сляпо-глухите хора, което е и причината тук да се съберат толкова много участници от цяла Европа. Имаме около 15 европейски страни, страни членки на Европейския съюз, както и няколко страни извън Европейския съюз, но с водещ опит като Норвегия, Русия, Хърватия. В този пръв по своя характер международен форум, проведен в Пловдив, участваха над 150 представители на организации и асоциации на сляпо-глухите хора от страната и чужбина. Сред тях бяха Волфганг Ангерман, президент на Европейския съюз на слепите, Сергей Сироткин, президент на Европейския съюз на сляпо-глухите, лекари-офталмолози, педагози, психолози, научни работници, студенти. Държавата, отново по извинителни причини, бе представена на равнище главен експерт в дирекция Политика за хората с увреждания, равни възможности и социални помощи към Социалното министерство. В приветственото си слово при откриването председателят на Националната асоциация на сляпо-глухите в България Димитър Парапанов пожела ползотворна работа на участниците и изрази надежда, че резултатите от нея ще допринесат за по-пълното приобщаване на сляпо-глухите към обществото на здравите хора. Основната задача на този форум е да обедини сляпо-глухите жени в борбата срещу обществените предразсъдъци, срещу дискриминацията им по пол, възраст, раса, език, религия и вид увреждане. Според Санна Паасонен от Финландия, това античовешко явление продължава да съществува почти навсякъде в Европа, независимо от стандартите на живот. Има го и в Англия, и в Норвегия, и в Хърватска, и в България. Устойчивостта на някои институционални и правни пречки превръщат жените с увреждания в жертви на двустранна дискриминация. Веднъж като жени и втори път като жени с увреждане.
Аз съм от Норвегия. Не може да се говори за равенство между мъжете и жените при избор на работа по начина на заплащане за един и същи труд. Сляпо-глухите жени в Англия нямат възможност за развитие на кариерата. Мъжете са предпочитани при назначаване на работа. Същото важи и при конкуренция с здравите жени. При опитите ни да участваме в различни феминистки движения в Хърватия сме дискриминирани. Увредените жени сме без право на глас при вземане на важни решения. На този форум на световно ниво разбирам, че дискриминационните процеси вървят не само в България, те тормозят хората с увреждания и на световно, на глобално ниво. Което ще рече обаче, че това нас гнети, че това нас по някакъв начин, освен нашите физически дефицити, допълнително товари. Ако обаче институциите обърнат по-сериозно внимание и обществото подаде ръка, ние можем да бъдем пълноценни, равностойни, в зависимост от нашите възможности и потребности. Доклад пред конференцията изнесе президентът на Европейския съюз на слепите Волфганг Ангерман. В него той акцентира върху основните положения, залегнали в Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания, както и на внесената в Европейския парламент декларация за признаване на сляпо-глухотата като особен вид тежко увреждане на европейско равнище. Неговият доклад е едно насърчение за българските сляпо-глухи, тъй като в България, независимо, че е приета конвенцията от нашето Народно събрание, първо още трябва да се правят промени. Всички законни и подзаконни документи. Аз съм бил виждащ човек, в миг ослепявам в моя живот и знам какво значи да изгубиш очите си. А още по-страшно е да загубиш и слуха си. И наистина нашето общество трябва да създава условия на тези хора, за да имат и комуникация, да могат да осмислят своя живот. Тази конференция би трябвало да се види от много хора в България, за да се види оптимизма, настроението, високия дух на хората, които са с изключително сериозни увреждания. Тук говорим за хора, които са сляпо-глухи, които не чуват, които не виждат, но въпреки това се борят в живота за тяхното социално включване в обществото. В контекста на дискутираните теми бе и докладът на сляпо-глухата Боряна Коскина. В него тя подчерта: когато говорим за перспективи пред сляпо-глухите българки, следва да вземем под внимание два съществени фактора с изключително важна роля за интеграцията им. На първо място, активната дейност, развивана от Националната асоциация на сляпо-глухите в България и ратифицираната от Българския парламент Конвенция на ООН за правата на хората с увреждания. На този фон трябва да разглеждаме потенциалните перспективи пред сляпо-глухите жени в България. Този първи международен форум на сляпо-глухите жени поставя остро въпросът за дискриминацията. Проблем, който за съжаление все още съществува. Хубавото е, че ние, хората с тази изключително тежка инвалидност, започваме да отстояваме правата си пред държавните власти и да работим за признаването ни. България е една от активните страни в този процес. Господин Парапанов прави много за развитието на организацията и за социалното включване на сляпо-глухите българи в обществения живот. В днешния и утрешния ден се обсъждат подробно добрите практики за предоставяне на интерпретаторско-предложителски услуги за сляпо-глухи, които ще бъдат, се постараем да ги въведем в България.
Необходими са съвместни усилия между Националната асоциация на сляпо-глухите в България и Съюза на глухите в България, с който ще се приеме Закона за жестомимичния език и ще се признае изплащането, предоставянето на интерпретаторско-придружителски услуги за сляпо-глухи, както и на преводачески услуги за глухи. За пример в това отношение бе посочена Унгария. Там успешно работи държавно субсидирана система за интерпретаторски придружителски услуги на сляпо-глухите хора. Те имат право на 120 часа годишно безплатно обслужване от професионално подготвени интерпретатори-придружители. Те се обучават по специална методика и се обезпечават финансово от държавата. Опитваме се в нашата специалност да подготвяме специалисти, които да променят нагласите на обществото ни към хората с специални потребности, защото те са част от нас и ние трябва да ги приемем такива, каквито са. Методиката включва 6 метода за комуникация, които са свързани основно с тактилна комуникация. Включват блок метод, който представлява изписване на големи печатни букви върху дланта. Това е един от най-достъпните методи за комуникация. Също така включихме и лорн метод, който до момента не беше направен на български език, но заедно с госпожа Джангозова направихме и версия на български език. Лорн метода е изписване на точки върху дланта, които обозначават всяка една буква от азбуката. С него можем да комуникираме изключително скоростно с лицата, които нямат нито зрение, нито слух. Особен интерес предизвика изложбата на сувенири и плетива, изработени от сръчните ръце на талантливи сляпо-глухи хора. Бих искал да благодаря както на Европейския социален фонд, който предвижда такива програми за обучение и обмяна на международен опит, така и на Министерството на труда и социалната политика, които реализират тези програми в България, а също и на всички организации от Европа, европейските чуждестранни страни и българските организации, които се включиха в нашия форум.